Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 13. Да се построи окръжност с даден радиус, допираща се до дадена права в дадена точка. Изчертаваме произволна отсечка и произволна права. Точка С е произволна точка от правата. През нея трябва да издигнем перпендикуляр и да нанесем в точка С окръжност с радиус АБ и център С. Окръжността пресича перпендикуляра в точки F и E. С център точки F и точки E построяваме две окръжности с радиус AB. Така построените окръжности D и E са търсеното от нас решение на задачата.